телефонът не може да бъде отключен, разкодиран, както се изразяват те. Това сме го разбрали края на октомври и започнахме естествено да търсим такива вещи лица, които могат да ни помогнат. България не разполага с такава техника, която да може да отваря подобен телефон, който няма да го спомена какъв е. Потърсили сме помощ от ФБР, да, потърсихме помощ, самите те потвърдиха, че телефон с изключена батерия и за който ние говорихме, трудно може да бъде разкодиран, но по всяка вероятност службите ще ни помогнат, тъй като разполагат с тази техника и ще имаме информация от телефона.